Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Drunken Fist. Днес, заедно с монстъра, ще ги разцепим много здраво. Преди да започнем, обаче, не забравяйте, че ако искате да довършим тази игра или да видим докъде ще стигнем, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, не забравяйте, че тази вечер от 20:00, но може би дори ще започна по-рано, може просто да следите. Ще играем GTA 5 Roleplay на живо във Facebook страницата ми с Al Capone, като най-накрая ще отворим и таксиметровата компания. И ако искате да ползвате някакви отстъпки в OZONBG, може да използвате кодовете ми HEX и HEXPC. А сега, приятно гледане! Да, толкова ми е тъпо за утре, че дори не мога да си взема пицата на спокойствие, не мога, стоя и сега. Си взема поне нещо за пиене да се напия. Добре, че съм тъжен, че не ми е толкова смешно. Що си тъжен? Защото са последните 3 часа от ваканцията ми. Задавих се със студен чай. Какво? Задавих се със студен чай. Майка ти. Корона. Не, корона бе, задавих се. Хора, съжалявам, но днес няма да съм достатъчно забавен, защото съм притиснат душевно и телесно. Чакай малко, това, че си телесно дебел, не е проблем на хората. Е, тъпа, не съм дебел, бе! Добре, малък, приятно закръглен. Къде приятно закръглен, бе? Имаш коремче. Нямам коремче в момента. Не ме кай го снимам. Снимай! Не ме кай го снимам, ще го качиш. Няма го качиш, ще го качиш. Така, хора, продължаваме с ниво 2, защото миналият път гадният полицай ни хвана. О, ти става с краката. Ами пиян съм, брат, например. Ох. А, как успя? Абе, как се пикаше? Чакай. Добре. Тръгваме да се бием. Я ми си спикай първо. Ще тръгнем. А, да, то... живота ли ти е там бутилката? Ще е най-добре първо си спикая. Че мога да се подхлъзна после в урината си, нече. Шо не? Добре. Шо засилваме се. Ох, деде! Гареса! Па! Ритай! Лав десен, Джан Джун! Той ме хвърля с камък! Брат, не хвърляй! Ареде, удари го, удари го! Оцели ме! Добре, един нокаут! Ей, апъркът, Гареса, апъркът, че му нанеса! Гареса, гере, направо ще го изкорма! Не го оцелих! След него на почтенската като... Оооо! Оле, мале, какво стана? Па! Готово, нокаут! Чай, тук имам бургер! Взех го! Искам да го хапна. Не падна. Така да се хилна. Можеш да се катериш по стълбите. По кои стълби? Не. Стой малко. А трябва да си спикая. Айде да го извадя пред тях. Гледайте. Само да не се оплашите от мамбата. Искам да видя, какво ще стане, ако се опиташ да минеш през огня. А! Ооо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 
Дай тя! Оооо! Щупиха ти, брата. Няма. Няма, аз съм по-силен от тях. Един нокаут. Еее. Това го... Ааа! Яба. Стига, бе. Това не е честно, много сте. Може, някакъв плат. Да, добре. Бързо бургер. Бързо бургер, че... Ще паднеш тук, между другото. Трябва ми алкохол! Къде има алкохол? Аз си изтрезнявам. Това не е хубаво. Колкото повече изтрезнявам, толкова повече демидж ще ми нанася. Е, къде се намират бутилките? Ми, някъде... Ето ми още един бургер отпреде. Ето бутилка. Ето бутилка. Чакай. Така. Стой, че ти ме хвърлят. Добре. Изпикахме се. Това се не се казва, тези ме хвърлят, а тези ме замерят. Вземи бутилката, вземи бутилката! Не. Добре, ще трябва да се бия. Апперкът. Мале. Па! Мале, то се разби. Това беше. Не. Добре, той е нокаут. Бутилка. Пи! Удри! Това е буст! Така. Ооо! Как? Как му цели? Аз се влача като червей! Не мога да видя нищо. Ти ще като от матрицата, бе. Даже по-зле.
Чай, ще ги ритам, ще ги ритам. Не мога да ги оце... Ако може да не съм толкова пиян... Удари! Добре, нокаут! Оооо! Какъв шут! Добре, и той е нокаут, готово! Сега! Не може да една да пукър от черната кола. Къде бе? Черната кола, не тази, не, не, а, не, не. Добре. Бургърче до магазина. Оф, миналия път полицая ме хвана, защото се подхлъзнах. Виждам полицайчето ми. Мхм. Ей, не ги бирате още. Тия тука ги ступах без да ме докоснат. Дай. Покажи ми, че можеш. Дай. Ето! Пикай ми се върху труповете им. Е, баш, айде. Трупове не са, бе, но... Точно трупове си. Не миниш ли през урината, ти каза, че ще спънеш и пак го направи. Еми, мислех, че няма да мина оттам, а то като съм пиян. Ау! Айде, да не мога да го целя. Пляс! Мале, базът, как си жив още, бе? Не знам, ама мене трябва да ме вземат в кетчмания. Ай, нагъри, на колко кръв съм! Да, пак така, да. Ми то път не се справяш добре. Ям. Да, този път ме ступаха, загубил съм форма. Засилвам се. Айде! Олеле! А, просто се пребих. Така, апрекът! Директно! Ооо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 
Напред! Удри го. Гереса! Поредица! Мале, мале! Добре, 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 нокаут е. Бургера, бургера да си земи. Чакай, аз не го видях. Ах, не го виждам, да чуя. Още една бутилка има там. За мен ми се стори, че е разлата между другото, така че може би ще е някаква половинка. Не, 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 цяла си е, цяла си е. Даже сега ще е добре да не пия, докато съм при полицая. За да мога да мина по-бързо и без да се пребивам. Добре. Ти не можеш ли да го набиеш това? Не, полицай е безсмъртен. Ама, аз съм почти изтрезнял. Ме е по-добре за тебе, докато минаваш включението. Да, да, ма пак се пребивам. Ето сега май. Браво, Васе. Айде, давай сега. Не знам, не мога да тръгна! Не мога да тръгна! О, брат! Тази музичка поне е подходяваща. Кефи ме как полицейската му кой е спрявал в светофара. Чай да я сритам. Виж, виж светофара откъде излиза. Па! Виж светофара откъде излиза. Стой, ще изпикава върху нея. Виждаш ли светофара откъде излиза? Да, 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 виждам. Чакай, да не би да ме видя! Да, видяхте, махай се! Не ме е! Там има бургер! Няма ли да минеш? Вече. Ми брат, виждаме! Трябва да е на някъде далеч! Сега ще подглъзнеш. Стига пика бе, вече направи локва бе! И трябва да се разкара на някъде! Айде, давай, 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 сега му е времето. Абе! Давай, давай, да! Ставай, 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 ставай! Между дърветата, а така! Дай, дай, дай! Оле, майко! Видявам! Давай, давай, можеш! Не! Пак няма да го мина! Пак няма да го мина! Не! Прибий го, удари го тази! Не мога, безсмъртене! Ти удари го само за да се махна от тебе! Брат, не мога! Мале, кой те направи? Това не е честно! Господин полицай, не дей. Не! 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 Трябва да ги убия и тия тримата само! Не! Би тях! Не, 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 не! Чакай! Отивам да се бия! Поне да си мина нивото! За да си сейвна. Не, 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 помогни ми, помогни ми. Апъркът ти.
тежки тупалки! Къде? Какво става, бе? Ето и толкова свалих с един удар! Така, бой! Пикай ми се! Зъпни бързо върху тях. Пребийте се, пребийте се! Ох! Не, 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 не виждам! О! Уцелиха ме! Брат, не мога! Нямам кръв! Не го оцелих! Апъркът! Нокаут! Жив е! Това не беше апъркът. Това не знам нищо. Папа! Ооо! Не беше близо. А това се отказа полицая, как? Миналия път не се отказа. Миналия път, докато не ме преби, не ме остави. Добре, мъртъв. Браво, минах си нивото. А запазваш ли бургерите и бирите? Да, да, да. Аз не мога да тръгна. Защо танцуваме? Приключи нивото, ще спечели. Моли да пикая и да танцувам. Ми, щеше да е много интересно. Ох, чай да пина една вода аз през това време. Така, чакай да се хилнем. То не мога караш, бе. И сега имаме 5 хипстъра, 3 джокс и 3 пънкс. О, не! О, не! Монстре? Е, бе, нали, когато приключи. То продължава директно следващото. О. И сега тия са с китари. Чай, пикай ми се. Кеви ме как си пикай през ръцете, брат. То затова си умно са му жълти ръкавиците. Така. Аз не мога да стигна до тях. Не тичай толкова бързо. Да, аз не мога да... В смисъл, то не е тичане. Аааа! Значи ще набия, бе. Бате, това като някакъв самурай с тази китара, бе. Добре. Убих го. Така, аз се... Всеки път забравям, че мога да доджвам. Чакай, трябва да пия една... Бира ли, какво е? Бутилка просто. И сега ще се умъртвя, ще легна в коша. То напред ли трябва да продължа? Ех, какъв хубав сега щеше да е, ако от една бутилка бира се напиваш и наистина така човек. Оф, тука са двама обаче. Бой. Ще е трудно. Ако не се пребия да е. А! Еми, директен нокаут! И почти го убих тоя. Айде, последен удар, браво. Айде така, браво. Да вземе бургера. Идеално. Оф. Деденцето изнемогва вече, там са трима вече. А то ме... Удари ме докато е умрял, как? Моля? Тук има бургер. Сега се засилвам и трябва да пикая. Моли да пикая легнал? Йо. Не пробвай. Не мога. Айде да... Ей, напиках си бургера. За малко. Ще седе, пак ще седе. Пак ще седе, вика. Аз не мога да вземам повече бургери. Добре, а! Не, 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 първо ще се бия, тогава ще имам, защото имам доста сърца. Давай, давай, давай. Това иска да ти кажа, аз ще го. Нееееееее! Оба, на здраве, извинявай. Ау! Той ти показа, кой трябва да го уважаваш. Е, не го оцелиш. Няма ли как и ти да взимаш оръжие? Не, ма мога да ги ритъм. Е така. Я, по-натото и ритане, я. Можеш ли да риташ непрекъснато? Я давай, непрекъснато. Мога, мога, ма много енергия ми хаби. Къде ти е енергията? Е там горе в ляво под сърцата. И не мога да бия, ако няма енергия. Добре, убих го. Сега ще се хилнем. Ядем бургер. И след като го изядем, отиваме за другия и отиваме за бутилката зад нас. После пикая и отивам да се бия. Е, там минаваме към четвърто ниво. Не, не, това с падането е най-досадното нещо просто.
Да. Айде. Вдигай бирата. Знаеш, че ще паднеш. Знаеш ли, че ще се допреш до пожарния? Мале, гледай какво става тука. Те са цяла армия. Ма ти стигаш до ново ниво. Аз не мога да стигна до там, защото... 3 часа пътувам. Добре. Директно с... С ритник щях да му скоча. Гледай са. Пак можеш, давай, давай, давай. Рит, рит от сега. Е, не го оцели. Добре, оцели го този път. Па, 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 па. Той е жив. Шнай. Шнай. Айде, ритни го бързо. Чакай, чакай, чакай. Гледай са. Ау. Ааа. С стил. Че с китарите са леко като джедайни. Мхм. Ааа, не мерите, не мерите, не мерите! Ти ми удари колата, бе, сега ще нали... Леви... Лили... Крушета, крушета, крушета! Майк Тайсън! То направо ти... Кара, ама не ти кажа къде. А! А! Аз какво му направим? Левицата, бе, ти нормален ли си, както спя? На тоя са шут! Рите. Ритай го! Еми... Не оцелих атаката с ритането. Не ги знам всичките на изуст. Значи ти си спамиш просто. Да, а не съм си минал нивото. Защо? Още... Да, минеш... Милкшейк трябва да намеря. Къде ти го пише? Find one милкшейк. Може би на стълбите някъде. Шейк? Мисля, че през стълбите, ето тази. Ма чай, то с млякото се изтрезнява, защо трябва да го намирам това нещо? Просто да го намериш. Ето тук долу слез. Да, ще сляза, ма, ще сляза въргаля кисето го, да. А това е най-лошото нещо. Пиян човек да си за стълби. Не знам как ще качиш по тях. Ти мани слизането. А, слизането е по-трудно от качването, повярвай ми. Бата, аз ако съм пиян директно... Айде! Какво викаш? Ако съм пиян и трябва да сляза по стълби, се пускам като парзалка просто. Добре, аз съм почти... Кажи ми защо падам като съм почти изтрезнял. Защото не си изтрезнял. Ама съм накрая точно. То колкото дринка бото, то ме задължава да пия даже. Добре, пием. Готово. Пикая легнал, найс. Направо се опиках целия. И се пребих даже. Ааа, това е много гнусно. Си паднеш в урината. Добре, аз как да стигна до нивото, като топ само пада? Дядо! Няма ли някакъв бутон за... Брате, моля те не тича, не тича, моля те не тича. Няма, това не е тича, аз ходя. Аз ходя. Ако на всички хора им се пикаеше толкова често, никой няма ще се излиза от тях, бе. Нали? И аз това си мисля. Те ще земята вече да е замърсена до необратими. Има полица още в началото. Сега ще го заобиколя. Добра идея. Не е добра идея. А, поправи точно поли като неандерталец, да, да. Защото май той е пиян. Добре де, на къде да... Не! Ще реши ли на къде да ходи най-накрая тоя? Бе, мисля, че вече те е локнал, ама просто няма право да излезе от зоната, като ти ме гледаш. Не! Е, от тук отца ще мина! Ма чакай малко, аз не виждам проблем дори да е полицай и в реалния живот не мисля, че ще спър. Ако не си проличи, че си тя така и да падаш. Е, така де? Не ме виждаш? Е, добре, че се скри за телефонната бутката. Май минах! Май минах, давай, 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 давай. Ей, тия вече ме атакуват, имат агро! Умри! Еми, добре, би братата и сестрите им. Едно нула за мен. Не го оцелих.
Топ път го оцелих. О, с куфара! Това беше сляко. Той е много лош. Ма аз съм лош. А така, сърцето, сърцето го удри. Сега ще го ритна. Гадня му куфар. Не! Добре. Алте. Сърце и половина съм надолу. Ох, има бургер, супер. Значи ще мога да изям един, ама нека първо се преборя с тях. Там има и бутилка, пикая. Така. Мале, тука са 9 такива скуфари май. Са, удрям бутилката. Айде на здраве, чакай малко. Виждаш ли от тука, я виждам бутилката, иначе от тука не я виждам, защо така? Или това е дръжката бил... Не, това е дръжката, това не е бутилка. О. Не, не ме удри, не ме удри. Стой. Апрекът, апрекът. Ойде, докато най-малко очакваш нокаут. Така, тук имаме панкари. Ооо! Боже господи. Там имаме два куфара, един до друг. Не, не се бият с куфарите, бе. Изглеждаха се не се чарджват. Добре, то го сритах. Нямам търпение да ти дърват с бухалки, брат. Не, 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 е са си... Браво, лайк! Мале, мале. Е, сега ще се боли много. Позвихте, удари с куфара и се махна. Добре, че си тръгна. Кой ще биеш ти, бе, а? Ама залегнах! Яш, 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 яш! Бързо! Не, не до тях. А, те се отказаха да се бият, а. Не, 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 бият се, просто имат таймери. Удри! Нокаут. Така, идвам, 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 идвам. Удри, стиране! Само един удар му нанесох. Ритай, ритай. Това е двоен шут. Ще му го нанеса. О, единия само. Мане. Защо бе? Удри го с юмор просто. Ме опитам се. Добре. Чай да си взема бургера. Аз съм го взел. Той избяга бе. Той май не иска да си цапа куфара много. О, пикая. А, как се огъна крака. Е, сега ти го вкарах. Не, не ме оцели, нито аз го оцелих. Шут! Оооо! О, ти ме ритна със скъпия костюм ли, бе? Сега ще видиш ти. Айде бе! Рите го, рите го, рите го! Сега така ще тресне. Ага, ще тресне той. Бутилка! Бутилка! Монстра, каква е тази? Бирапиринско? Шуменско? Загорк. Какви други имаш? Ей, там съм изтървал бургери, бе! Деника, Стелортла, Кузел... Ку... Има... Има Кузел. Да, даже има и Корона бира има. Това го знам. Айде! Могат ли да се ударят взаимно? Айде! Да, пробай. Айде! Е, далека се, но не... Магери ги удрят и бягат. Добре, аз отивам да чуя тази пицолата, докато ти се занимаваш с тези джентълмени. Добре, тъмън ще ги пребия. Още една бутилка. Нокаут. Не, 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 не. Ай, о! Успях да го ударя първи. Той е жив, той е жив, той е жив. Вече не е. Така. Пием бира преди да отидем към тези и трябва да се изпикая. И почти приключихме с нивото. Ох, ще пика докато съм легнал. Няма как. Останаха ни два панкара и 4 с куфари. Това ще бъде трудно. Там са 3 с куфари един до друг. И това реално е края на нивото. Добре, това го сритах директно. Остана на едно кръв. Аз вече загрях. Оооо! Тък му се похвалих, че загрях. И не ми се получи работата с това. Добре, нокаут. Скача му с шут. После... Оп, грешна атака. Ритаме, ритаме, ритаме! Не мога да ритна. Добре, ще бием. Ох, сърби ме ръката вече. И е време за последна атака на тези тримата с куфарите. Това ще бъде най-трудната битка. Само да се изпикаем преди това, че ще ме напъне докато се бия и ги подхващам. Какво ще хващаш? Директен нокаут, няма да мога. Тия се удариха, обаче не си взеха кръв. Добре. Те ми е лепо да го направих.
О, минахме под куфара. Беше лимбо на хора, които те бият. Айде, беше си време. Това лимбо не се получи. Нямам търпение да почна да те бият с нещо тежко, което всъщност... То това не е ли достатъчно? Добре, достатъчно е, но нямам търпение да почна в такъв случай. Айде, де! Залегни! Това се видя на бавен кадър, как ме разби направо. Май... Емоцията ти го вкара в чувствата ти, разби. Мхм. Що не го преби и после не яде? Еми, защото съм на две сърца, да не вземе да ме убие без иска. А? И на мен ми се струва, че иска да те убие. Добре! Имаше знак да те спаси. Гибавари. Пораздава ти, бе. А, знака! Браво, знак! На този му удар прегръдка. Айде! Нокаут, браво бе! Минахме нивото. Ами хора, стигнахме до пето ниво и до тук ще приключваме с днешният епизод. За следващият път имаме 12 гангстера, 9 панкария, 7 джокс и... мале, 2 хипстера и 2 с... и трябва да открием 2 сладоледа. Така че... ако искате да гледате възможно най-скоро следващият епизод, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да мине 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи, както и към канала на Монстра, може да откриете долу в описанието. И не забравяйте, че тази вечер от 20:00 съм на живо в Facebook страница ми, към която може да откриете линк долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте и бай-бай! Я бах, това цвета направо си го издрънка всичко за секунди, нема нещо, нема нищо.